Здравейте, зрители, добър вечер във втората част на нашето избор студио. Вече може да говорим с конкретни имена, с конкретни резултати, доколкото те са неофициални, на днешните президентски избори на територията на Република България и национални референдум допитване, който всъщност по всички така неофициални данни се оказва, че ще бъде успешен и трите въпроса, които бяха залегнали в него за мажоритарния избор на народните представители, за задължителното гласуване и за субсидията на партиите да бъдат със задължителен характер на Народното събрание и да бъдат приети с закон в България. Продължаваме с Краси Клудов от Бургаски репортери, адвокат Момчил Момчилов. Така вече да говорим конкретно и да се опитам да дадем една все пак така много емоционална, така първична оценка на това, което се случи днес в България, именно изборите за пети президент на Република България. Всички знаете вече, т.е. може да свалим картите и да говорим. В момента генерал Румен Радев, който е кандидат на инициативен комитет, подкрепен от БСП, във всички социологически агенции води между 0,5% и 2%, 2,5% на основния си конкурент, кандидата на политическа партия ГЕРБ Цецка Цачева. Стабилно трети в днешните избори е кандидат на Обединените патриоти Краси Каракачанов. И според мен голямата изненада на днешните избори е четвъртото място на Веселин Марешки. Нарочно така направих една пауза, тъй като също зад него не стои никаква политическа партия. Човека, който сам в момента е, както каза Краси преди малко, наистина може да се чувства като голям победител от днешните избори. Веднага тръгнаха въпросите, които в момента са актуални, които колегите от другите предвърни студия на националните телевизии така дискутират. Ще има ли оставка на кабинета, ще има ли нови пресрочни избори, какво означава всъщност процеса от тук на сетне политическия България, реанимиране на лявото, обединение на лявото, първа загуба на политическа партия ГЕРБ след 10 поредни победи, какво ще се случи с реформаторския блок, ще има ли нов кабинет, ще има ли служебен кабинет, всичко това, което в момента битува като въпроси и така надявам се и ние до някаква степен и доколкото можем така да бъдем полезни на вас, уважаеми зрители. Вече може да ни звъните на 056-91-91-90 и да чуем вашите коментари. Надявам се, ще бъдат интересни относно какво очаква България от тук насетне. Сигурно е, че ще има балотаж, т.е. новият президент на България ще бъде определен от всички нас, гласоподавателите в България, в чужбина на 13 ноември. Това са фактите, така доколкото можах да опиша картината от днешния изборен ден. Но иначе, Краси, очакваше ли, че всъщност ще се стигне до водачество в момента на кандидата на левицата? Преди да отговоря на този твой въпрос, позволи ми да прибавя към списъка на победителите още един. Кой е той? Слави Трифонов. Референдума, да. Който той успя да вкара в дневния ред на българите, показа, че целият онзи гибелен гняв на средния българин се е изсипал като чук върху политическата класа, без разлика на пол, възраст и занятия. Върху цялата политическа класа се изсипа гнева на средния българин. А чрез този референдум, Момчил го каза много добре, хората са гласували на референдума с емоция, а не с разум. А иначе, за това, което ме питаш, не очаквах. Може би и аз съм се предоверил на социолозите. Очаквах малка преднена на госпожа Цецка Цачева спрямо кандидата е издигнат от левицата. И това до последно даваха и всички социологи до вчера. Явно съм се доверил на социолозите, колкото и да изпитвам недоверие, защото знам, че някои от прогнозите са били мотивирани по по-различен начин. Но изборите са толкова много, че наистина няма как да не стигне времето. Големият победител, безспорно е госпожа Корнелия Нинова. Показва се като наистина някакво нова по-силна фигура начало на левицата. Наследството на господин Михаил Миков е вече в миналото. БСП явно е в кондиция, което изглежда направо сензационно на фона на това, че преди една година тази партия беше размазана на местните избори. Тя буквално беше изтрита от картата. Да, тези губиха всички областни градове. Тя е изтрита от картата и година по-късно това възкресение на левицата е шокиращо. Според мен интересният въпрос е т.е. какво ще се случи утре, т.е. дали ще седат на масата всички леви кандидати и формации и ще направят така възможното според
червените в България, обединение на, на лялото пространство за 13. Извини ме, че ще използвам тази метафора, но според мен левите партии, за да седнат на една маса, те трябва да не да седнат на нея, да допълзят и да помолят да бъдат пуснати. Според мен Корнелия Нинова в момента има толкова козови в ръката, че тя може да диктува всички условия в, в лявото. Не знам, ако с това поведение бъдат поканени, дали пък ще могат да надмогнат своето его такива силни фигури, като президента Първанов, Калфин и Дончев и така. Иначе изтичат в канала. Това ли е алтернативата? Смятам, че госпожа Корнелия Нинова има козове в ръката. Аз пък сега едва ли не така започнах и ни оди и похвални слова, но, но разсъждавам чисто прагматично. Тази попеля на левицата не мисля, че е била е прогнозирана от самите тях. Какво се случи? Добре, момчиле, защо? Кой печели? Кой го е бил цяла тази ситуация? Те, очакван очевидно, победител, очакван победител. Очевидно, за сега, кой печели? Водач. Въпросът след е в това, дали след този избор, който днес направихме всички ние като граждани на България, ние спечелихме нещо. Ако резултатът от този избор, който направихме днес, ще са едни пресрочни избори, аз не мога да твърдя, че ние сме спечелили нещо, защото това означава наместване по нов начин на участниците във властта, спиране на работата на администрацията. И без време, и загуба на време за България. Точно така. Чисто времево, как си представяте, ако сега след втория тур трябва да подаде оставка правителството и не се сформира ново правителство в сегашния парламент, отиваме на предсрочни избори посред зима. Приемането на бюджета, как ще стане? Въобще, тук очевидно той ще бъде претупан преди да се разпусне събрание. Добре, какви са вариантите, примерно това, което говорих преди да влезе в студиото? Тоест, подава ставка Борисов в рамките на този парламент, може да се излъчи втори кабинет? Разбира се, така наречената парламентарна рулетка в пълния смисъл на Конституцията може да се завърти. Президента Плевнелиев дава проучвателен мандат на най-голямата парламентарна група на ГЕРБ, ако те не съставят правителство, на втората по големина след нея, на третият опит, ако и вторите не съставят, президента вече сам може да прецени... Тоест той няма право да предлага служебен кабинет, тъй като има по-малко 3 месеца до приключване на мандата. Служебен кабинет той може да предложи, ако в сегашния парламент партиите не успеят първи, втори или трети път да съставят ново правителство. Но особеността е тази, че след като на него му остават по-малко от 3 месеца до края на мандата, който е около 20 януари, Народното събрание по Конституция не може да се разпусне, както всеки точно един така, път е, да има избори за до сега, когато има служебно правителство. Тоест ще имаме за първи път, може би, може и да нямаме, служебно правителство и работещ парламент. Така Конституцията добре, предвижда. Така, другия вариант. Ще може ли ГЕРБ да мобилизира своя електорат и примерно да потърси и електорална подкрепа извън членската маса на ГЕРБ, примерно да пребори за сега негативни резултати, да излезе да с чест от тази нещата. Битка, да, след втория тур, след като Цачева да бъде президент. Е, възможно е, това е чиста математика. Вече е въпрос на някакъв виш пилотаж на сувалки между отделните партии. Времето е и малко, и същевременно достатъчно. Дори още тази вечер, още утре могат да се постигнат тези договорки, но някъде мернах из телевизионните студия един от една от силните фигури в лявата все още, лявото пространство. Румен Петков, мисля, че каза, така, че това, че някой... Не, Томислав Дончев сякаш го каза. Това, че някой лидер ще призове неговите симпатизанти да гласуват за друга партия, не означава, че симпатизантите ще чуят, призива му. Да, Томислав Дончев го каза това. И съм склонен да му вярвам. Склонен съм да приема това мнение. Това не е стадо, не са крепостни селени. Предстои една безсънна нощ във всички политически партии, представени в сегашния парламент. Както в ГЕРБ, така и в Реформаторския блок, така и в Патриотичния фронт, ДПС, БСП и всички останали, които са в парламент. Само госпожа Анна Баракова ще спи спокойно.
Да, за нея не бях сетил. Напротив, Краси, дори извън шегата си мисля, че тежестта на малкото независими депутати в момента след тия резултати нараства, така че може би и да не ги оставя да спят спокойно, тъй като ще почнат всякакви математики, тъй като чисто математически е възможно в сегашния парламент съставяне на правителство и без участието на ГЕРБ. Съвсем математически, ако разсъждаваме. 121 народни представители е възможно да подкрепят друго правителство от други партии. Дали ще се стигне до там е друг въпрос. Ние малко слагаме рибата така в тигана, да, докато тя е в морето. И не знам защо в тая посока тръгне разговора като цяло. Може би да върнем към темата за това кой кого би подкрепил на очевидния балотаж, защото към сегашния момент това е най-сигурното нещо, че ще има балотаж. Тоест подкрепата ще бъде сделка или ще бъде подкрепа с идеална цел според тебе? Въпросът според мен, на отговорът на въпроса, който господин Пренеров постави за обединението на лявото, не предстои според мен за решаване още тази вечер. Защо? В момента, ако никой не заяви подкрепа за кандидата на ГЕРБ за втория тур, явна, негласна, каквато и да било, тези неща няма как да останат скрити от партийните централи. Ако ГЕРБ бъдат оставени сами за втория тур, може би няма да е необходимо левицата да се обедини в пълния обем от всичките кандидати, които сега бяха леви и бяха на тези избори, тъй като те водят, макар и с малко. На втория тур, ако се запазят сегашните резултати, Румен Радев би станал президент. Тук е въпроса, по-скоро повечето проблеми днес, тази вечер и следващите дни са в ГЕРБ и в дясното. Дали те ще намерят по някакъв начин общия език да се стигне от там на втория тур да бъде променен резултата, който тази вечер има кандидата на ГЕРБ. Но ГЕРБ има прекалено много да губи. Представителите на ГЕРБ на различни нива в страната имат прекалено много да губят. Сега звучи малко грубо и цинично, но си е така. Така че аз лично очаквам голяма мобилизация на втори тур и нещата там ще бъдат два банк, както се казва. Така си мисля. Днес не е всичко или нищо. Ако трябва да направим така един разрез на кампаниите, къде е оцели генерал Радев, къде е сбъркат Цецка Цачева, тъй като в момента тя малко или много е близо до него или малко под него. Тоест, тя не е сбъркала. Според мен нито генерал Радев оцели, нито Цецка Цачева лично изгуби. Тук проблема беше, че те не бяха хората, които водиха кампаниите си. Те бяха сложени отпред като лица на тези кампании, въпреки че те са най-главните в тези кампании. А на всички нас, публиката, беше ясно, че генерал Радев да оцели, нито Цецка Цачева лично изгуби. Тук проблема беше, че те не бяха хората, които водиха кампаниите си. Те бяха сложени отпред като лица на тези кампании, въпреки че те са най-главните в тези кампании. А на всички нас, публиката, беше ясно, че генерал Радев всъщност е БСП, а Цецка Цачева всъщност е партия ГЕРБ и министър-председателя Бойко Борисов. Това е проблема, за да се стигне до резултата тази вечер. Но наистина ще се анализаторите, политическите, както и социолозите, така ще се чудят на това възкресение на левицата. Отново се връщам една година долу-горе по това време. Така е, преди една година БСП беше изтрита от политическата карта на България. При положение, че никакви полезни публични ходове не бяха свидетели през тази година. През тази година не направиха, освен смяната на господин Миков с госпожа Корнелия Нинова, но тя наследи едни разбити структури, демотивирани, а такова възраждане. Резултати от референдума, плесница срещу статуквото, надежда, лъч, светлина за хората, които по принцип протестират против 27 годишната така партокрация България. За мен това е ярка картина на целият този гняв в хората. Омерзение и погнуса срещу
Не срещу тези управляващи, изобщо срещу картината в страната. Макар че Момчило прекалено детайлно обясни и коректно как няма това да доведе до някакви прекрасни промени за, за хората. Но наистина това е начинът хората да покажат, че така повече не може. Може би не са прави с това си гласуване, но така повече не може, не искат повече да е така. А затова в политическите щабове е време да се проветряват мозъците и да се захващат за работа. Добре, Веселин Марешки, така много близо върви към анализа и резултат от референдума, неговото представяне като мажоритарен кандидат и всъщност той малко ли много облича с поведение и с подкрепа пък и резултати от референдума. Ема на всички избори има по една такава фигура. Да, аз бих поставил по друг начин. Нека да си го представят хората това нещо същото. В момента ще се случва и при избора на народните представители. В момента гледаме и графики с неофициални резултати. Добри или лоши, пропорционалните избори дават възможност на много повече партии да излъчат представители в парламента. И най-важното, при абсолютното мнозинство, загубата на гласове, т.е. хора, които са гласували за други кандидати, които не са се класирали, ще бъде много по-голям. Много по-голям. Възможно е чисто теоретично дори половината хора да подкрепят някои други кандидати, а те да не стигнат до балотаж. Прави ли впечатление при преброяването на дивите зайци колко са, какви са процентите на ДПС? Пардон, на господин Орешарски. Кажи. 6,... Би около 6%. Да, което показва известно олекване на... на... При тази избирателна активност, която беше демонстрирана, между другото, едно изречение за процента, цял ден говориме за небивала, нечувана, невиждана избирателна активност. Не е чак толкова неочаквано високо, около 55%. Това, което гледахме, да, между 55% и 59% избирателна активност дават всички социологически агенции, което не е някаква нечувана и невиждана избирателна активност. Но олекването на този процент е видимо. В момента вече имаме така много драстично и влизане се замах на Обединените патриоти като трета политическа сила в България. Тоест балансиора в българската политика вече е факт. Още един победител в тези списъка на победителите. И можем да говорим за силно бургаско присъствие там. Примерно, да. В тази нова формация. Ами така си. Така. Ето гледаме отново графики. Това, разбира се, уважаеми зрители, са неофициални данни от социологическите агенции, които бяха изключително активни и през последните 20 дни ни засипаха с такива прогнозни резултати. Почти по две агенции на ден така вървяха своите прогнози. В крайна сметка, дето се казва, социолозите предполагаха, народа разполагаше и нареди в момента след първия тур, горе-долу, неофициално, това са така резултатите на кандидатите за 13 ноември. Но Веско, ти, извинявай, че те прекъсвам, ти цитира изказване на вице-премиера Дончев, според когото е мъжка Вице-президента Дончев, тук имаше да информация, че са имали в късния следобед така седание на кабинета и горе-долу са така разполовили министрите от към това дали да подават оставка или примерно сега не му е времето. Именно, че не е време. Как може преди балотаж да подадат оставка? Това означава да... Тоест, дали сега или след балотажа? Да подарят победата. Ето, Томислав Дончев каза в едно откровено така интервю, че доколкото познава своя премиер, той ще удържи на думата си, той ще подаря оставка. Влади Горанов казва пък, че за България, още е ситуацията България. Най-малко сега е нужна нестабилност, трябва да има последователна политика, стабилност и устойчивост. Т.е. това не е добре за България и загубата на време и направене на всякакви такива необмислени ходове. Според мен това, на което ще станем свидетели скоро, съвсем скоро или малко по-късно, е управление на БСП и ГЕРБ. За мен, не знам, малко звучи нелогично. Абсолютно нелогично звучи, абсолютно антисистемно, но... България не е Германия, според мен, Краси. Трудно може да привнесем този политически диалог, прагматизъм и взаимоотношения, без загърбят идеологическите тотални различия от двете партии. Следващия вариант е стичане в канала на една от двете партии. Значи, допускаш, че Корнелия Нинова и Бойко Борисов могат да се разберат като мъже на Филия Мас? Разбира се. Отвън. Проблемът е, че... Така беше условието отвън. Се казва,
Говорим. Без да знаем. Без да знаем, да, т.е. не сме 13-та вечерта, да, а сме 6-та вечерта. И в един момент може да се окаже, че нещата продължават и страстите отихват, емоциите изтичат и държавата продължава в послаци русло. Тоест няма нищо, не се е случило. Но, без промени. Но първата победа на БСП от полски тръмбеж насам е вече факт. Ами да, поне за първи тур, ако това се окажат официални резултати, наистина след 10 поредни победи на политическа партия ГЕРБ, това ще бъде, макар и първата ми така неокончателно, но загуба на първи тур. Освен полски тръмбеж, което остана в историята, вече имат победа. Полски тръмбеж, това е родното място на един голям български изпълнител, Васил Мърнов. Не, спомням. Аз ти казвам, да. Не знаех, наистина не знаех. Не знаеш ли това от там? Спомням си, че имаше заигравка с полски тръмбеж, където ГЕРБ беше загубил и призна, че това е болката му, полски тръмбеж, но сега... Той бъл прикратка към... Да, сега вече БСП може да се похваля с победа извън полски тръмбеж, то доста сериозно. И в момента, след като в началото на предизборната кампания Корнелия Нинова заедно с кандидата, който партията им издигна, после подкрепи, поднесоха цветя на гроба на Тодор Живков, утре, на 7 ноември, ще имат втори повод да празнуват, тъй като ще са вероятно победители на първия тур. Всички знаем, че 7 ноември беше един светъл празник за тяхната партия. А така беше великата на 10 ноември, октобрийска социалистическа революция. Да. А добре, въпрос е, няма как ние да ги знаем тези неща, но все пак сме нормално отварени с гражданско очакване и самочувствие и защо пък да ни коментираме и това. Тоест, очаквате ли, ако примерно вариант, разсъждаем в момента, генерал Радев стане президент на България, тоест тези промени в така отношението на България към НАТО и към Европа да се ревизират. Той говори за преосмислене на политиката на България, в проблемите с бежанците, обръщането към Русия и така нататък. Тоест, не очаквам. Цялостна промяна на външната политика или поне видима от негова страна. Дори от небето се вижда, че това не може да стане само благодарение на желанието на генерал Радев и думичките, които са го накарали да говори. Това беше само за кампанията, така ли? Електората. Първо, не може просто е така да се ревизират отношенията с Европейския съюз и с НАТО. А и той не може да ги ревизира. Естествено, че той сам не може. И но явно това хваща, както се казва, на български дикиш. Точно така. С тази кампания, точно така, което е... Това е кукичката. Няма да го... Да, кукичката. Безплатното сиренце в капана. И на второ място, просто много бих бил любопитен да видя как след като евентуално стане президент, ако стане президент на 13-ти, как отлита за Брюксел и сяда на една маса с господин Оланд, с госпожа Меркел, с господин Ван Ромпой, и разпалено ги убеждава да вдигнат санкциите срещу Русия и успява да ги убеди да вдигнат санкциите срещу Русия. Но, хора, спомнете си, имахме партиен лидер, който беше повел антинатовски митинги в столицата, а след това същия този партиен лидер подписа от една друга позиция присъединяването ни към НАТО. Да, и така, промяната в политиката на БСП. Политиката е пълна с иронии. Освен това, аз сега излиза така, че се самоцитирам, но по най-различни поводи съм казвал, че съдбата дава много възможности на човек да се сблъска челно с собствената си глупост. Ако си казвал нещо глупаво, то оттеква във времето и в вечността и след време се блъскаш челно в него. Така че човекът, който водеше антинатовските митинги, получи този челен удар със собствената си глупост. Подписа договор за присъединяване. С това хориш с химикалката, с царя бяха така представителите на България, които... Затова не смятам, че България ще ревизира отношението си, членство в НАТО. Кво, това беше за кампанията, от тук насетне... Просто нямаме къде да се присъединим. България има твърди, как се казва, безкомпромисни договори, ангажименти към Европейския съюз. Иронията може да продължи още, тъй като 2018-та България ще председателства Европейския съюз. И ако нашите теоретични мисли и размисли в момента, не дай си Боже, се случат и левите действително такъв голям подем получат, че вземат и управлението, госпожа Нинова и господин Радев ще бъдат най-големите началници на Европейския съюз, срещу който в момента 2 месеца агитираха.
Това, което се говориш, извинявайте, сега сещам и това, което така последва на седмите сравнението, Орешарски кандидат на ДПС, Радев президент, втори Орешарски. О, не, не мисля. Орешарски две? Те са... нямат някакви допирни точки. Не за това, т.е. платформата, която изповядат, т.е. президент на ДПС и БСП. Ако БСП отново се прегърне и се целуне на Орлов мост с ДПС... Аз мисля, че няма как да спечели генерал Радев без подкрепата на ДПС. Ако е казал, или че... много трудно. Ако е казал, че ДПС ще подкрепят генерал Радев? По принцип, ДПС, за добре или за зле, малко или много решават на втори тур президент на България. Ще видим тази седмица. Всички тия неща, за които говорим, трябва да станат ясни следващата седмица. Въпрос на виш кого ще подкрепи тази седмица. Да, кой кого ще подкрепи. Можем ли, както се казва, да спим спокойно тази вечер? Тоест, може ли българин да си легне спокойно? Нещо случи ли се неочаквано, разтърсващо и апокалиптично България тази вечер? Не е апокалиптично. Най-нормално в една парламентарна демокрация и изобщо в една демократична страна е да едни партии да печелят, други да губят и да се завъртат. Да се върта тази рулетка. Не виждам какво сензационно. Нима сме живели с мисълта, че ГЕРБ от тук до края на света ще печели всеки път. Това не е полезно дори за ГЕРБ. Аз съм сигурен, че това, което се случи тази вечер, ще има мобилизиращ ефект върху организацията, върху партията им, върху структурите им да се стягат и да работят. Крайна сметка, нищо не се е случило, нищо не е ясно. Още сме на половината обиколка. Финала е далеч, до 13-ти може мен, една седмица. Това е един предупредителен жълт картон от негово величество избирателя. Ако разтълкуват правилно посланието на избирателя, могат да спечелят доверието му отново. Ако не, ще изтекат в канала, ще отидат в опозиция. Какво толкова има страшно една партия да е известно време опозиция, но известно време управляващ. Страшното е, ако една партия управлява 10, 20, 30 или 50 години. Това за мен е страшното. Освен ако не е Сингапур. Mm-hmm. Както вече казах. Сингапур от 50 и някоя година управлява една и съща партия. Само една. Тая вечер всички коментари ще са акцентирани върху това какво ще се случи с правителството и дали ще има предсрочни избори. Безспорно. Това е темата. Реално, ако има причина, поради която всеки разумен български гражданин би следвало да е тревожен и да не може да спи тая вечер, е референдума. Прав си. Това е голямата бомба, която сега не си даваме сметка как ще избухне занапред. Така че не е толкова фатално, не е толкова драматично, не е толкова странно това, което се е случило с президентския избор. Ако осъзнаеме какви са вероятните последици от това, което большинството от нашите сънародници са дали като резултат на референдума, тогава... Дава ли шанс това на хора, които досега не са влязли в политиката или пак няма да бъдат допуснати? Дава шанс. Сещам се светкавишно за един човек, нарече се Слави Трифонов. Според мен той доказа, че може да спечели доверието и подкрепата на хората. Доказа го по такъв категоричен и втрещяващ начин, че според мен от тук нататък той вече може да се бори за нещо повече от договор с национална телевизия. А иначе... Ако реши, ако се изкуши от това, може да каже не, благодаря. Аз исках просто да покажа, да стресна, но изкушението пред него, момче ли, не знам те дали ще се съгласиш, е огромно. Отваря ли вратите за хора, които до сега са били малко много оберзени, дезинтересирани, демотивирани покрай тази политика на статуквото и са виждали, че просто няма шанс да реализират свои личностни качества, интелект, позиция, възможности, работа за България. Отдавени в това партизиране и смачкване на, да кажем, Айри, силно казано, на индивида. Тоест, ще се появят ли лицата, които малко или много видяхме първата, втората година след 1989 година и просто те се прибраха, оттеглиха се или се отидаха от България? Ще се появят не само пиштови. Говорим за... И нормални хора. Да, за нормални може хора. Може да са мечтатели, може да са идеалисти. Ще се появят и ще е интересно да видим дали системата ще ги смаже или ще ги изпусне. И сега има много нормални хора. А, разбира се. И сега има много нормални хора на всички нива на властта. Така е. Въпросът е как се води цялостното управление в държавата.
Значи, ако ние имаме забележки за това, че в нашия апартамент са се появили хлебарки или комшията отгоре ни наводнява или че някой прекалено шумно слуша музика в входа, това не означава, че трябва да събориме блока и да построим нов блок. Разбирате ли? Това е големия проблем. Много лесно мога да аргументирам аз лично защо не гласувах на референдума. Причината е много проста. Сега може да го кажеш вече. Краси каза, че големия победител е Слави Трифонов. Сигурно е така. Не знам какви са амбициите на Слави Трифонов. Мен ме притесняваше начина, по който се провеждаше агитацията в неговото шоу за този референдум. Не остана една свята институция в тая държава благодарение на тая кампания. Конституционния съд бяха продажници. Съдилищата бяха наричани с всякакви думи. Късаха се снимки. Без значение, не коментирам дали са прави, дали са... Не може ти да се обявяваш за нещо ново, за нещо различно и да казваш, аз не признавам този ред, който сега е установен. По кой ред иска Слави Трифонов да бъде организирана държавата България? Еднолична власт, негова, на някой друг? Как? Имаме конституция. Има хора, които са лежали в концлагери с по няколко смъртни присъди, за да се случи 10 ноември 1989 година. И днес с вас ние в това студио да може да си говорим това, което си говорим. Свободно. Умирали са хора, за да може неговите сценаристи да късат снимките на когото си поискат в неговото предаване. Този човек се обявява срещу всичко това и на мен ми е непонятно как могат да отидат 70% от българските граждани да кажат аз съм за. Какво е твоето обяснение? Какво е твоето обяснение? Обяснението е това, което си говорихме в първата част от предаването. Хората са бедни, хората са обезверени, хората не чувстват сигурност. Вместо ние да се опитаме да променим към по-добро системата, която градиме, така нареченото правова държава, демокрация, парламентарна република и всичко останало, да не говориме с такива сложни думи, да живееме нормално, като всички останали държави в Европейския съюз, хората да имат по-високи доходи, това не става с начина, по който ни се предлага с този референдум. Това е проблема. Проблема е всеки да се образова, всеки да работи повече, доколкото е възможно. Ако има правила, които да се спазват и да важат за всички, повярвайте ми, няма никакво значение как избираме депутатите си. Ако законът важи за всички, няма никакво значение колко лева получават партиите като партийна субсидия. И кой е на власт. Ако законът важи за всички и всеки, който прави нещо, което е за затвор, получава присъда и отива в затвора, абсолютно няма никакво значение защото, дали гласуваме задължително или не. Справедливост и няма чувство за овъзмезденост. Именно. Това е проблема. И това не се решава с мажоритарни избори. А според мен ще има още референдуми. След като... Какво ще има? Ще има още референдуми, след като стана ясно, че може да... Също това е първо успешен референдум от новата история, нали така, от след 89-та година? Според мен ще има още референдуми, някои от тях могат и да доведат до промени, за които ти говориш. Да. За по-смислени промени. Защото в България... Как очаквате да отговори човек, който получава пенсия 157 лева или 160 или 200 или 300 лева? На въпроса за субсидиите. На въпроса за субсидията. Дали този човек ще си даде сметка, че примерно една малка опозиционна партия, ако получи 1% от гласовете и ще получи 100 000 лева на година, няма да й се налага да измисля всякакви незаконни варианти за финансиране? Дали този човек ще се замисля за това? По време на кампанията двама от кандидат-президентите обясниха, че те са по-скоро за това да има някаква пропорция обратна. Колкото повече гласове получаваш, да не получаваш тавана на субсидията, а да намаляват парите, тъй като в момента феноменът е такъв. В предния парламент имаше и в сегашния са представени от тая партия, които хориха на обиколки в Париж, хориха на Варадеро и така нататък с партийната субсидия. Други си купуваха коли, трети си държат парите на депозит. Това отвръщава хората, не малката опозиционна партия. Именно, това отвръщава. И това е проблема на финансирането на партиите. В момента с 1 лев партийна субсидия на получен глас
и мажоритарни избори, както се очертава да провеждаме, всички, които не получат 1%, просто ще трябва да измислят някакъв начин, може би партийните лидери от избори на избори ще стоят на лавка и ще търкат билетчета да чакат да им се падне печалба, за да се финансират за следващите избори. Но много хора ще казват, така им се пада. Заради Вородеро, заради Париж, заради... Това ли отмъщението на... Да. Ами същите тези хора гласуват за такива партии. И тези хора са представени в парламента. Аз съм убеден, че въпреки всичко, ако отново този лидер на партия да се кандидатира, той ще бъде избран, тъй като... И отново ще отиде до Куба. И отново ще отиде до Куба. А другия проблем? По 60 000 души се отиват на година от България през последните 5 години. Това е официална статистика. Тоест една Варна и няма през последните 5 години останат, на територията на България. Накрая ще останат само дисциплинирани гласоподаватели в секцията в Найден Геров. Или Олу Христо Ботев. Или Олу Христо Ботев, които гласуват в отделни времеви диапазони, за да не правило впечатление. Аз съм доволен, имаме около 3 минути до финала, че всъщност бях малко по-различни втората част от това, което се говори в момента. Политически изключително ожесточени анализи, прогнози правиха политиците. Проблема беше, че по всички телевизионни студия, уважаеми зрители, присъстваха отново политици и никой друг. Нормалните хора ги нямаше, забелязахте ли? Едни и същи социолози, едни и същи физиономия на политици, едни и същи анализатори и въздесъщи мислители. Ние сме малкото изключение. Нормални хора, които говорихме за нормалните проблеми на хората. И го говорихме с апломб, и с усещане, и с болка, и с тъга, и с надежда. Аз съм изключително доволен от този наш двучасов и половина разговор за България. Повод да бяха изборите, повод да беше референдума. Но ние много повече говорихме, много повече мислихме и много повече анализирахме. Аз не знам дали може да включим, ако имаме 3 минути до финала, уважаеми зрители, знам, че в момента гледат или вече нямате търпение, отново политизирани, така зомбирани от това какво ще кажат нашите политици, да гледаме пресконференциите, но ако има някой да се обади, да влезе в унисон с този разговор, крайна сметка, какво чака България от тук насетне? Какво бъдеще ни очаква? Какво от това, кой ще изберем за президент? Трябва ли да продължи стабилното управление на България или може нещо друго да се случи? 9091900056. Ако имаме зрители, имаме съвсем малко време до финала. Ако не, ние ще закрием нашето студио и поне ние ще спим спокойно, аз съм сигурен. Аз се надявам, че годините, които предстоят, колкото и глупо да звучи, тези 2 милиона българи, които са навсякъде по света, по-голямата част от тях ще се върнат. Искам брат ми да е тук. Жена ми иска сестра и майка и баща и да са тук. Ако тези хора се върнат в България, ще бъде хубаво. Не е моето семейство. Говоря, ако всички тези българи има за какво да се върнат тук, това ще означава, че това ще е добре. Това ли беше чуто дума, момче, ли ти много път си казвал правилата? Къде са правилата? Правилата в държавата? Точно така. Правилата, които важат за всички, които се спазват и тези, които ги нарушават, да получават справедливо наказание. Тогава няма да е нужно някой да е в Екзетър, ли беше, или в... Повярвайте ми, дори... Където и да е по света. Дори не... Правилата там ще са и правила тук. Размера на заплатите и на пенсиите не е на първо място. Хората искат спокойствие и сигурност. Когато минаваш на червено, глобата да важи за всички. Независимо кой минава на червено. Точно така. Когато крадеш, да отидеш в затвора. Без специални... Без значение дали си политик или дали си от някое малцинство. Кражбата е кражба. Няма значение кой извършва. В наказателния кодекс не пише за политиците толкова, за ромите толкова. Пише който, което означава всеки над 18 години. Дано да доживеем. Аз щях да кажа, те тогава косите ще са непобелели, но те моите отдавна побеляха. Но да речем, че... Нищо, гледай положително, поне имаш. Да, имам и мъглевина, плешевина Андромеда. Надявам се, че в някой път, ако пак не покани, ще си говорим за хубави неща. Винаги ще ви покани, защото с вас ми е удоволствие да разговарям и мисля, че смисъл на точно това общуване е в крайна сметка да има и още и още. А да не приключваме до тук. Самия факт, че не сме в Лондон, а сме в Бургас, означава, че тъпо и упорито вярваме, че в Бургас и в България нещата могат да се случат. Аз се гордея, че живея в Бургас, трябва да ви кажа.
и съм така обнадежден от пътя на Бургас и се чувствам изключително така стабилно, устойчиво и приятно да реализирам мечтите си, да живея в този град, да се разхожа в този град. Мисля, че поне Бургас ми дава така глътката надежда и оптимизъм и усещане, че се струва цялата работа. Така, но ако отидеш в, може би, някъде около Средец или някъде около Малко Търново, там е, за съжаление, друга България. Бургас е един малък анклав, един малък оазис. Ама той е такъв позитивен сигнал. Той е позитивно лице в Бургас, така е, сметка. Така е. Но хората, които искаме да се върнат, няма да се върнат само заради Бургас. Трябва да могат да се върнат и в Малко Търново, и в Средеци. Безспорно е така. И в Айтос, и в Сунгурлари, и навсякъде. Добре, сега на финала. С дано да завършим? Или с надежда, или с, за голямо съжаление... Винаги с надежда. Винаги с надежда. Не знам, аз съм така. Винаги с надежда. Дано. Дай Боже. Добре, хубаво. Така да приключим. Много благодаря и на Краси, и на Момчил за тази споделена предизборна, финална, така часове преди приключване на изборния ден и разбира се час и половина след финала на изборния ден. Уважаеми зрители, така завършваме. Още веднъж да благодаря на моите колеги, които днес се трудиха безотказно, самопожертвователно, самоотвержено, всеотдайно да направя така, че чрез ефира на телевизия канал 0 всички вие да бъдете изключително добре, точно, коректно информирани за всичко това най-интересното, което се случи на територията на Бургас, на Бургаска област, днес на изборите за президент на Република България 6 ноември и разбира се националното допитване, референдум, което също се случи днес в Бургас, областта и в България. Благодаря ви, че бяхте нас, благодаря ви, че не гледахте. Ние приключваме с усещане за така добре свършена работа. Лично аз надявам се моите колеги, пък хората, които не ги виждате днес тук, в ефирната, пред мен операторите, репортерите, монтажистите, тази огромна армия от хора, които направиха така, че да ни гледате и да ни имате доверие. Това е най-важното. Благодаря ви, желая ви една изключително спокойна и приятна вечер. Ще се видим другата неделя на 13-ти. Е тогава вече ще се знае кой ще е новият президент на България, петия президент. Благодаря още веднъж.